Здравейте! Казвам се Сашо. И от има-няма вече 15 години страшно много ме вълнува въпроса как се изграждат и как се предават ценности от човек на човек. Чухте една изключително интересна презентация току-що, точно от гледната точка на учител. Аз не съм учител. И днес ще ви говоря за много неща, които, честно казано, не знам защо ги включихме в панел образование. Много се надявам да ви е интересно, защото разговора обикновено, когато става дума за ценности, е скучен. И за съжаление, тук разговор няма, ще има монолог, т.е. аз ще трябва да бъда клоунът, който да ви забавлява в следващите 17.07 минути. Въпросът за ценностите винаги страшно много ме е вълнувал. И с течение на времето стигнах до извода, че ценностите не се учат, ценностите се живеят. Напълно съм наясно, че зад мен на екрана пише нещо за хоризонта. Сега обаче не аз си говорим за хоризонта. Ще си говорим за това колко е нужно и колко е важна силата на личния пример и отговорността ни да предадем нещата, които знаем, които можем и в които вярваме нататък. Ще ви говоря, защото от известно време правим с колегите едно подобно събитие на това, което се нарича форум Ключ. Някои от вас може би са чули за него, които не са, само да ви кажа, това е, даваме сцена на хора, които имат някакъв много силен, позитивен принос към българското общество, да си кажат. И не само да си кажат, ами и да увлекат други след себе си. Форум Ключ е изграден от хора, които вярват в необходимостта да споделяме и необходимостта да даваме нататък. И говорейки за форум Ключ, отново ще спра тук. И за форума ще си говорим малко по-нататък. И ако въобще, докато започвам тази презентация, ви говоря за ценности, после ви казвам, че ще си говорим за хоризонта, ама не сега. И изведнъж стигаме до това, че ще си говорим за форум Ключ, ама не сега. Съвсем естествено, може би в главите ви изкача въпроса аджеба за какво ще става дума в тая презентация. Ами ще става дума за патици. Всъщност това на екрана не са патици, това е лебед. Нали? Около него има някакви малки сладки патенца. Каква е връзката между този изключително грациозен представител на животинското царство и това, което е в масовката около него? Може би се сещате за една детска приказка и тя се казва Грозното патенце. Има ли някой в залата, който не е чувал за нея? Няма вдигнати ръце, да се надяваме, че всички знаете, но все пак за тези, които нямат много спомен как се развиват нещата, в приказката за Грозното патенце има нещо много съществено. То се излюпва последно, то е най-едро и то е най-грозно. Разбира се, иначе каква приказка за Грозното патенце ще е. Имаме приказка. Приказките са инструмент, през който децата научават онова, което ние считаме, че е важно за обществото да знаят, за да могат в последствие да станат пълноправни членове на това общество. И в тази приказка представете си едно малко грозно, щях да кажа сладко-жълто патенце, едно малко грозно патенце, което кокошките го кълват, другите патки го кълват, всички го презират. Въобще става една вакханалия от омраза в тази приказка, която децата би следвало да слушат с интерес. Разбира се, ако говорим за това как се предават ценности през приказки, в приказката има и що годе позитивни герои. Нали? Там има едни гъски, ако се сещате, които му казват, абе, мини от тука и ако има начин, застане там на края на езерото и ако мога нещо да се развиваш там, докато пораснеш, стига да не ни пречиш. Въобще тази ценност, така казана в тази приказка, в днешно време как би изглеждала? Това е чисто състрадание, чисто съжаление и някаква милозливост такава, в която в днешни дни може би щяхме да създадем някакъв DMS номер с 17777, някой щеше да праща кратки SMS за 1,20 без ДДС. За да може да помогне на клетото малко грозно пате
да се почувства малко по-добре, без да има кой знае какъв личен ангажимент към него. Патката в този случай всъщност е онзи герой, който в един момент се превръща в лебед. Става голяма, грациозна, интересна птица. И всички започват да му завиждат. Децата му се възхищават. Всичко е страхотно. Само че знаете ли какъв е проблема в тая приказка? Проблема е, че патето в края на краищата става лебед. А не става голяма, тлъста, грозна патица, която хората да обичат, другите патки да обичат, кокошките да не кълват и така нататък. Тоест, никой не го оценява за това, което е, а го оценява за нещо, което някакъв животинското царство там, доктор Енчев, се е намесил и от грозното патенце е превърнал това красиво нещо, което виждате зад мен на екрана. Грозното патенце е метафора на това, което учим хората да вярват. Вярват, че ти, за да станеш значим, трябва да станеш нещо различно, а не да бъдеш себе си. И докато говорим за тези неща, започваме да навлизаме в темата за ценностите и говорейки за ценности, искам всъщност от приказния свят, от патенца и гъски и лебеди, да ви прехвърля в нещо, което е много по-съвременно. Ще ви покажа няколко слайда, на които има статии. Тези статии са от последните месеци. Но няма да ви говоря точно за статиите, защото статиите не са най-същественото в този случай. Както ме представиха преди малко, от известно време, от няколко месеца, не като един от следващите лектори от години, се занимавам с един подкаст, който се нарича 5 стотинки. С една девойка, наречена Илина Мотавчиева, се опитваме да даваме 5 стотинки по различни теми, т.е. различни теми, свързани с това как функционира обществото, какво е хубавото, какво са ценностите, които искаме да изграждаме и кое е онова, което ни движи напред. Искам да ви разкажа една много ключова история от последните няколко седмици, когато правихме основния набор от записи за следващите месеци. Дойде една жена. Няма абсолютно никакво значение как се казва, нито има значение на каква тема говори. Епизода не е публикуван, може да го проследите малко по-нататък. Но тази жена започна, разговора с нея започна изключително тегаво. Сещате се, има едни такива хора, с които като седнете на раздумка, то не върви. Не върви, няма е химията, някак нещата не се случват. И това продължи няколко минути. Аз започнах да си представям, че това ще е може би най-неслушаемия епизод, който сме записали ever. Обаче в един момент, говорейки, стана дума за баба й. Баба й, която един ден е седнала с малката девойка и е разказала една история, лична история, истинска история, история, в която очите се пълнят със сълзи. И това е онази история, в която във Видин, тук на река Дунав, ма в другия край, нали, това предполагам, че го знаете, едни хора преди повече от 70 години са се събрали, защото са разбрали, че едни други хора от същия този град са натоварени на един влак и ще бъдат извозени към Германия за лагерите на смъртта. И са легнали на тези релси. И са спрели този влак. Защото всички си мислим, че България е направила нещо, защото правителството е направило нещо тогава. И всъщност много малко говорим за това какво са направили хората, за да накарат правителството да направи онова нещо, с което днес всеки наш политик ходи и се кича напред-назад, за да изкара някой политически дивиденд. Тази история с тези сълзи на бабата в очите, които ние усетихме в студиото, преобърна онзи разговор, за който ви говорих, и той започна, и мисля, че това ще е един от най-слушаемите епизоди, които сме правили. Защото вътре имаше личен ангажимент, личен пример и една баба, абсолютно нормална баба българска, която се е превърнала в лидер за своята внучка. И е формирала в нея основно усещане за това как трябва да изглежда обществото и в какво наистина трябва да се вярва. Втората, нали, на първия слайд трябваше да ви покажа, че има едни хора, които нямат такъв личен пример. Не ги обвинявам. В край на краищата това са събития от преди 70-80 години. И не е задължително някой да им е разказвал нещо, но е
Но е важно, че 23% от американските младежи въобще не вярват, че такова нещо се е случило. Тук отново няма да ви говоря за Германия. Или поне не точно за това, което е на слайда. Ще ви говоря за моят личен опит с тяхната система за политическо образование. Чували ли сте, че в Германия има изключително добре развита система за политическо образование? Може би го подозирате. Само че системата за политическо образование е ни младежи, които учат в училище, те задължително ходят на извънкласни дейности, в които ги учат на някои много основни неща. Какво е да си гражданин? Какво е разделение на властите? Какво е демокрация? Защо функционира тя така? Какво са човешки права или права на човека, което е по-правилният термин? Въобще, защо трябва да вярваме и да ценим тези неща и по този начин да изградим държава, която е за пример в целия свят? Имат изключително добри бази, страхотни обучители. Ходил съм 4-5 пъти на курсове там. Човек може да си вземе страшно много от тази система. И то не такова, което те политически образова, а те прави просто смислен човек в едно смислено общество. И говорейки за тези неща, отново ще ви питам, знаете ли какъв е проблема в тази система? Проблемът е, че преди 70-80 години, 65-70 години, когато тя е създавана, тя е създавана с идеята това общество да не допусне същите тези грешки, които е допуснало по време на Втората световна война. И някак на младежите, които нямат вече този личен пример, този личен контакт с хора, на които да им се насълзят очите или да грейнат очите, когато разказват история, на тези младежи за тях остава единствено това, че те са виновни за нещо, което прадядовците им са свършили някога. И това съвсем естествено предизвиква една обратна реакция. Тук на слайда става дума, че е разбита много сериозна мрежа в Германия сред полицаите за обмен на нацистки клипове, снимки, включително такива, в които има монтажи на емигранти в концентрационни лагери и така нататък. Което е точно обратното на това, на което са ги учили и са ги изграждали. И един немалък процент, мисля, че около 30 на последните избори, гласуваха за политическа партия, която е с откровенно пронацистки изказвания. Алтернатива за Германия, предполагам, че се сещате. Говорейки за щатите, те са далече, те винаги са много далече, те са много различни, но Германия е по-близо. Сега нека да стигнем в България. Не искам да заклеймявам комунизма. Този слайд не е защото искам да заклеймявам нещо. Искам обаче да ви разкажа една моя лична история, съвсем лична история. Тук не става дума за нечия баба и не става дума за нечи обучители. 26 април 1986 говори ли ви нещо? Няколко дена по-късно, около 2-3 май, баща ми се прибрава вкъщи. Прогизнал от един дъжд. Щастлив, защото беше изкарал шофьорския си курс. И този баща го помня, защото беше мокър и защото беше щастлив, но всъщност това, което е важно в тази история, че на 26 април 2010 година той си отиде. И си отиде от нещо, което всеки един от експертите, с които говорихме, твърдеше, че е свързано с онзи дъжд. Чернобилския дъжд. Знаете за Чернобил, знаете всичко. И всъщност това, което е важно тук, са думите на този човек, който е написан, че е пазителя на майка България. Ще си мълчим. Забележете, тук не говоря за нищо свързано с липсата на банани в магазините, което обикновено е най-великият аргумент, който може да съществува, когато осъждаме социализма, или за празните рафтове, или за някакви други неща. Става дума за чисто човешка история, в която чисто човешки ценности липсват. И ако говорим за три различни държави, три различни неща, това, което искам да изведа от тези три истории, е, че ценностите не се учат. Ценностите се живеят. И се живеят в очите на човека, който ви ги предава. И за това трябва личен контакт. Истински личен контакт. Не става през монитор, не става през слушалки, не става през National Geographic, не става през Discovery, не става през книга.
не става, когато някой се опитва да ти го преподава. Става, когато някой го живее. Или всъщност не съм съвсем прав. Става при всичките тези неща, които изборих преди малко. Обаче става по-трудно. Трябва да осъзнаете, че имате нужда от това и да направите още една крачка, да потърсите информация, да направите нещо допълнително, за да осмислите това, което ви говорят. А другото всъщност е личното преживяване. Личното преживяване, в което очите на човека отсреща показват емоция. И тя стига до всеки един от тези, които слушат. По един изключително нежен, плавен и безпроблемен начин. И затова има една много интересна теория. Благодаря на Слави Стоев, който ме открехна за нея. Това е теорията за огледалните неврони. Може да се намерите в Уикипедия, ще видите за какво става дума, но въпросната теория за огледалните неврони като цяло в този контекст, за който ви говоря, означава, че когато вие говорите с някой и се опитвате да му предадете нещо от това, в което вярвате, онова, което ви движи напред, вие успявате в неговата глава на слушащия да създадете буквално огледални образи на картините, които се опитвате да рисувате по абсолютно плавен и неусетен начин. Това е силата на личния пример. Това е силата на това, което хората виждат във вас, свързайки се с вас на едно доста по-емоционално, нормално, огледално ниво. И докато говорим за личния пример, докато говорим за някакви емоции и за неща, искам отново да се върна там, където бях в началото с форум Ключ. Защото форум Ключ го създадахме именно за да дадем възможност на хора, които са направили нещо страхотно и заслужават да бъдат показани като пример, да си кажат. И днес, 10 години по-късно, имаме над 4500 човека публика, имаме над 140 лектора, имаме 13 издания, трябваше да имаме 14 тази година, ама пандемията ни бастиса много здраво. Това събитие е дало възможност за пряк контакт и пряко предаване на ценности и вярвания на тези хора в някакъв много експлозивен начин. И това, в което вярваме, че имам удоволствието да съм срещнал хора като Жоро Ненов и Майя Донева, които по-късно ще говорят и които са и на това събитие, и които са били на нашата сцена. Имам удоволствието да работя с Илина Мутавчиева, с която правим 5 стотинки, и която неведнъж е казвала, че точно в сцената на Ключ е намерила онова вдъхновение да бъде част от неправителствения сектор. И онези млади хора от Студентски град, които взеха един страхотен пример от Княжево и го пренесеха в Студентски град. Онези други млади хора, които се намериха стажове, работа, ангажираха се с каузи и почувстваха огледално и емоционално промяната. Почувстваха истински. И тук ми се иска, тъй като приближава края, а тук вече светва това, че ще ми гърми бомба, нали, свети в червено, че ми е свършило времето, иска ми се да ви дам нещо. Така че се пригответе, що ще ви замерям. Искам да ви дам, връщайки се към патето в началото, едни малки жълти патенца, някъде там, има доста. Така, здравейте пак. На няколко от вас, разбира се, има и още, мога да ви дам в последствие, обаче все пак таймера мина. Искам това пате да ви бъде онзи символ на личния контакт, за да можете да знаете, че патето заслужава да бъде обичано такова, каквото е. И всеки от вас може да има по някой, може би грозничък приятел, не се оглеждайте в залата, може да е тук, който си заслужава да бъде следван като пример, защото е уникален човек. И точно този приятел може да е онзи, който да ви покаже хоризонта, да разкрие света пред вас. За някои хора хоризонта може да сте вие. Не отказвайте тази възможност, когато и да ви се отвори.
Говорете, предавайте, чувствайте, свързвайте се и оставяйте вашите ценности в хората около вас. Благодаря.